Здравейте, благодаря, че сте с нас. Здравейте. БСК настоява за промени при изчисляването на таксата още от 2001 година. През 2013 управляващите изразиха воля за промени в закона за местните данъци и такси. През 2015 нормативно проблема беше решен, но след това последваха няколко отлагания на влизането в сила на тези промени, сега вече за началото на 2022 година. Какво се случи от 2015 насам, че толкова пъти беше отлагано това решение и в крайна сметка все още нямаме работещ принцип? Ами всъщност преди това вие споменахте, от 2001 година камерата е изключително активна по тази тема. Дължен съм да го спомена, тъй като това, като казвам, активността на камерата в това отношение включваше многобройни законодателни предложения, които се опитвахме така да вкараме в дневния ред на народните представители. Многобройни дела, които са заведени не само от Стопанска камара, но и от нашите регионални сдружения. Ангажирахме комисията по дискриминацията, тъй като и такъв момент имаше допреди промените в закона за местните данъци и такси. Практически режима на определянето на таксата противоречеше на Конституцията. Омбудсмана също се реагира, също така предприе се ответни мерки за сезиране на Върховен административен съд. Така че това е една дълга сага, така че промените от 2015 година и по-скоро 2017, които бяха приети, те също бяха направени и приети под натиск, основно на бизнеса и, смея да твърда, основно на Стопанска камара и на нашите членове, разбира се, колективни и индивидуални. Държа да подчертая, че мерките, които също с промените, които бяха направени, в много голяма степен така са половинчати и създават възможности за кметовете на общините да преценяват изключително субективно, при липса на всякакви обективни критерии, които липсват фактически в закона за местни данъци и такси. Те могат да решат, че им съществуват обективни условия, които да ги освободят от прилагане на количеството битови отпадъци като основа за изчисляване на дължимата такса. Или така наречения европейски принцип замърсителя плаща. Той всъщност е обект на нашата жалба към Европейската комисия, която внесахме юли месец 2016 година. Тоест и при сегашните промени, макар че те са отложени за 2022 година, много от общините съвършено мотивирано в кавички, биха могли да се откънат от прилагане на този принцип. И респективно да се съхрани сегашната система, т.е. сегашния водещ принцип, избран от общините, а именно знаят и гражданите, и вашите зрители, и хората от бизнеса, че таксата се определя буквално като втори имуществен данък на базата на оценената данъчна, на данъчната оценка или пък отчетната стойност на активите на съответното предприятие. И тук има огромни разлики в отчетността, т.е. имаме предприятия, които по порядъка на 10 000 лева годишно дължат такса бити отпадъци на заето лице. Няма как генерираните битови отпадъци от техни служители, да речеме, да се равняват на тази стойност или пък да бъдат необходими такива разходи, за да се третират съответните отпадъци. Както стана ясно, господин Бранков, има и несъответствие в размера на таксата за отпадъци, която плаща бизнеса, пък и в всяка една община гражданите. Също така изглежда се отлага с годините въвеждането на принципа за мърсителя плаща. Кой има интерес от това отлагане? Кой има интерес? Добър въпрос задавате. Различна ситуация, разбира се, в различните общини, но като цяло тук основните играчи и актьори в този процес, участници в този процес, от една страна са задължените лица в лицето на гражданите, на живущите, на ползвателите на съответните имоти. Също задължение бизнес. От друга страна са общините. От трета страна са концесионерите, които в повечето случаи извършват тази услуга. Така че интереси са многобройни. Но защо казвам, че ситуацията е специфична? Защото имаме общини, в които едно предприятие, едно единствено предприятие, малки общини, малки, от порядък на 30-40 и повече хиляди души население, едно предприятие поема 60-70% от общите разходи за третиране на битовите отпадъци. Очевидно има такъв някакъв процес, който се е насложил от
много години насам, поне от 20-30 години и повече, на едно крос-субсидиране на частично в различните общини с различен порядък на гражданите. Очевидно това създава някакви такива опасения у политиците и превръща въпроса предимно в политическия. Той не е такъв, бих казал, или поне в същността си и в неговото разрешаване не трябва да се търсят някакви политически мотиви. Между другото, на сайта на Стопанска камара могат вашите зрители да видят, тъй като единствено на този сайт може да се намери информация за всички общини, за събраните такси битови отпадъци, за количествата събрани и третирани битови отпадъци, за разходите, които, с които се издържат системите за управление на битовите отпадъци на едно лице от населението на съответните общини и на тон обработени отпадъци. И могат да се видят драстични разлики, които показват дефектите на системата. Дефекти е много меко казано, разбира се. Аз бях започнал само още, ако позволите, две думи за действащия текст, който е в момента на закона и който всъщност ще влезе в сила от 2022 година. Там има още един основен дефект, тъй като в таксата битови отпадъци тя е трикомпонентна. Първите два компонента, просто да припомня на гражданите, може би повечето знаят, първите два компонента са свързани с самите битови отпадъци, с тяхното събиране и третиране, което в преобладаваща част от случаите е депониране. Тук също България има голям проблем, тъй като изискванията са за 50% оползотворяване на отпадците към 2020 година, т.е. до година. Проценти са много по-малки. Аз тук очаквам действително да бъде стартирана процедура срещу нашата страна, за съжаление, за неизпълнение на тези цели. Третия компонент, който е важен, той всъщност включва поддръжката на чистотата в обществените територии, в населените места, който няма пряка връзка с генерираните битови отпадъци, количеството от страна на гражданите и на ползвателите на жилищни и нежилищни обекти, сгради и имоти. Така че има още един дефект, който ни мотивира и почти сигурно е, че Стопанска камера ще обжалва това решение на комисията, с което те се опитват, те мотивират в своето писмо решението, което вземат, да преустановят разследването по повод на нашата жалба. Имаме достатъчно аргументи. Аз имам така лично мнение, разбира се, споделям, но имам усещането, че комисията така в края на своя мандат разчиства бюрата на чиновниците от подобни жалби от много страни. По различни поводи, разбира се, и различните отдели на комисията, на дирекции по-скоро, главни дирекции, така разчистват бюрата от подобни въпроси. Но ние все пак ще се опитаме да оставим в наследство на следващата комисия този въпрос, така че той да бъде решен. В интервю за БНР Силвия Георгиева, изпълнителен директор на Националното сдружение на общините в България, обяви, че местните власти няма да искат ново отлагане след 2022 година за въвеждането на новите основи за изчисляването на такса смет. По думите и през цялата 2018 130 общински експерти са работили, за да се разработят практически модели за изчисляване на таксата на база количеството генериран отпадък. Според нея в момента има много нормативни дефицити, включително при определянето колко са ползвателите на един имот. Затова и местните власти искат новия модел да се въведе след преброяването от 2021 година. Аз сутринта участвах в дебат по този въпрос и считам, че аргументите са абсолютно формални. Преброяването няма да помогне много на общините да определят ползвателите на жилищните имоти, тъй като това ще бъде една, макар и точна, относително, може би най-точната, но моментна картина. При това не казвам най-точната. Не съм прав, когато казвам най-точна. И дори не става дума за празноти в законодателството, а в отсъствие на неговото прилагане. Простичко казано, тъй като са определени три вида основи, на база на които може да се определи чрез количеството битови отпадъци, да се определи основата на таксата. Едната е брой ползватели на съответното жилище. Именно към този въпрос колежката от Сдружението на общините реферира това преброяване, че не е точен и не е установен броя на ползвателите. Втората основа, това е през конкретното количество за съответния имот отпадъци, установено най-вече чрез, това са поне практиките в повечето държави,
чрез торби, които могат да бъдат платени или неплатени, т.е. платени по различен начин, чрез директно, чрез таксата или чрез цената на съответната турбичка, турба. И третия начин, който между другото е най-широко разпространен, това е чрез въвеждане на цена на услугата според вместимостта и честотата на извозване на съответните контейнери, което и преобладаваща система, говоря през събирането на отпадъци, през контейнери, знаете, че е преобладаваща в страната. Така че това преброяване няма да помогне. Аз споменах, че не става дума за нормативна празнота, за отказ от прилагане на действащо законодателство, най-вече за адресната регистрация. Mm-hmm. Тук отговорността основно е на органите на МВР, но и на общинските ръководства. Всички, които пътуват, знаят, че независимо от престоя им, подлежат на адресна регистрация. Било за 2-3 дни в хотел, било за по-дълъг период при роднини или в нето жилище и така нататък. И този режим се спазва, би казал, и в държави с доста по-ниска степен на културно и икономическо развитие от нашата държава, но не се спазва в България вече 30 години. Така че тук преброяването няма да помогне. Аз твърда, че това е един формален аргумент, който беше ползван в парламентарната комисия и в парламентарна зала, за да се постигне това отсрочване ново и да се извади дебат от темата на предстоящите местни избори. Тъй като, да, много анализатори видяха всъщност мотива в поредното отлагане, за да не се предизвика гражданско недоволство, тъй като се очаква всъщност след въвеждане на промените гражданите да понесат по-голяма част от таксата битов отпадък и всъщност да се увеличи тази такса за отделните домакинства. Вижте, на този аргумент е свързан преди всичко с неефективността на системите и с преоразмерените, преостойностените разходи за редица от дейностите и услугите. Именно затова ние настояваме за пълна прозрачност за всяка една община в Република България. На нейния сайт гражданите трябва да намират пълна изчерпателна информация, детайлна, по отношение на генерираните количества, събраните количества, третираните количества, разходите по икономически елементи. И тогава, когато остане сравнението между отделните общини, пак казвам, на сайта на Стопанска камера, макар и в укрупнен вид тези данни ги има, но ние говорим за много по-разгърнати и по-детализирани данни, тогава ще станат ясно къде са пробите в системата и къде всъщност и в кои градове, кои общински съвети и съответно кметове през отделните години са установили практики, които водят до едни икономически несъобразени, необективни, би казал, разходи, свръхразходи, които товарят и гражданите и бизнес с тези такси. А от трите възможни варианта за изчисляването, които споменахте и преди малко, кой препоръчва БСК? Вижте, ние постигнахме един текст, с който, макар и пак половинчато, така се решава частично проблемите на бизнеса, а именно възможност на всички юридически лица, фирми, предприятия да сключват договори за обслужване и да отпадне издължаването, дължимата такса бити отпадци към общините. Но за съжаление това постигнахме само по отношение на компонента събиране на отпадци, но не и за третирането. И тук отново ние ще опитваме да доказваме, разбира се, в рамките на закона натиск върху законотворците, върху законодателния орган за промяна на закона в тази му част, така че бизнесът да бъде освободен от таксите, ако сключи договори, и то договори на конкурентен принцип с авторизирани оператори. Тъй като и в момента ни заблуждават, че тези възможности съществували, те съществуват, но в София, да речем, вие ако сключите такъв договор, се натоварите с по-високи такси, отколкото дължимата обща такса по наредбата. Така че много е важно и тук на вашия въпрос конкретно, тъй като вече е възприета системата за събиране на отпадъците с контейнери, биха могли, и това и в момента действащия текст дава тези възможности, наречем от 2022 ще ги видим в различните общини, реализирани по различен начин, но един от начините домакинства, които живеят в самостоятелни къщи, да сключват договори за обслужване, контейнер, да речем, имат контейнер със съответната стандартна вместимост, който се извозва, да речем, веднъж седмично. Mm-hmm. Или ако, да речем, живеят повече хора и така нататък, два пъти седмично. Всичко това подлежи на
сключване на съответен договор. Същото е възможно за етажните собствености, по-малки етажни собствености, говоря за жилищни сгради в режим на етажна собственост. Тук вероятно ще се наложи простички неща, които очевидно от години са могли да бъдат направени и не се правят. Номериране на контейнерите, създаване на клетки, които да бъдат достъпни само за съответния оператор и за живущите в сградите, които обслужват съответния контейнер. Така че това за мен ще бъде така най-лесно администрираната и така с най-ниски разходи система, която допускам, че ще се наложи след 2022 година. Ще проследим наистина дали сега вече под заплахата от евентуални санкции от Брюксел няма пък да имаме и по-бързо решение на проблема и общините вече в тези няколко години, които им остават до 2022, да имат конкретни решения за това как да се случва изчисляването на такса битови отпадъци, която наистина се нуждае от реформа и това е за това нещо са съгласни всички. Аз лично очаквам, че една голяма част от новите кметове, които и общински съвети, които ще бъдат избрани, те трябва да поставени под натиск на избирателите и преди изборите, и след изборите за едно бързо въвеждане, т.е. да не се изчаква срок от 2022 година, от 1 януари 2022 и за бързо въвеждане на тези системи, именно в интерес и на местната общност, на бизнеса и на гражданите. И това следва да бъде основен момент от дебата в предстоящите избори на есен за местните органи на власт, местното самоуправление. И тази тема просто няма как да се заобиколи, според мен. Много ви благодаря за този благодаря коментар. Благодаря за поканата.